Видео продължаваме видеото с събрани фи. Абонирайте се на канала. Вземахме за момчето. С 2 батерии. Да. Това не знам как се кара, той ще го кара. Не викам да го пробвам, аз не го разбирам. Може да пахне. Той да си го кара със здраве. От 60 на 50 евро. Бери малко останало съм. Стикчето отгоре трябва да бъде. Шкарши ми. Но кой чери? Да, точно така. Ще ни бъдно стои го вкарай вътре. Така. Има да се радва сега за това. Абонирайте се за канала за събрани фи. Харесвайте. Още видео ще ви правим. И кажете на кое място да вървим, ще отивим да ви снимаме още бит пазар. Берлин. Ара, тежко е. Шапки има тук. Не си шапки. Çanti. Var mı artık? Ya hiç kullanları bak bence. Nerede bak? Arkanda. Hani işte yapar ya dedi. Evmiş kadesi. Хубаво коло. Харесва. Тут върху. Думаю, дълги ли са? Не знам. Да, дълги са. Аз чакай, аз снимам. Хубаво. Да питаме цените на колко са. Чакай малко, мамо. Я сега след това. Чакай за малко. Разко сте? Чантите са много хубави. Аз имам същата като тъс. Да? 10. Добре? Да? 10 евро са. Избрали си? Да, и той ми хареса, ама нали точно ще ти става? Да, ще ти стане. Вземай. Чанти. Я питай котката. Заради котката. Ето сме. Заради тези мама ще плащам. Разко сте? Хайде байде цени. Айде. Вземай, снимай и да го платя на човека. Как да изкарва някой? Той ще доди. Ще доди ли? Мисля, че. Чакай за малко, мамо, да съберем и колан. Шапки вземахме един колан и една котка за 20 евро. Бурда? Чакай. Ой, той виж какво стана. Тук ама нищо. Обувки има. Чанти хубави. Шапки. Взема ли котката? Да, виж какво си избра. Ще спи с него. Колана взема ли? Да не са да залепените, ще ли си питал? Не, аз ги отделих, знам. Да не са две... Не, знам. Добре. Айде, да къде дарим се? Надолу тук ли? Пазар е хубав. Хубави пазари ще има. Вземай той. Кашона забрах. Да, ще да го заберем. Да, ще да вземахме.
Викам, дали да го ставим? А? Дали да го ставим това нещо? Няма да ме пускате. Отивай тогава да го ставим на колата, да не го разкарваме още. Не сме разкарва даже с пазара. Да го ставим тук. Аз съм тук. Сам да вървим. Не се отива чак на колата. Трябва да снимаме се. Айде сега си. Много да продължим. Още малко ще продължим да снимаме. Харесвайте видеото. Какво си видялата? Някакви бъвки. Така машини има. Ja. Ja. Да не ме вземахме нима. Не, сега тук какво има? Не, бе, Джордан, да. Найк. Не, пак, да видим тук какво има, ще има. Много малка, не ли те? Тогава пък нямаше да остане къщи. Не. Колета, за колета, багажники. Ето какво има. Ай, тук ще се завъртим, ще видим малко по-надолу. Да се снимаме. Виждам, дърмайче са. Ракла е това. За сладолет. Кондромайче. Буздолъб. Хубаво нещо. И за някакви кафе машини има тук. За кафе. Военно. Народ има много. Тежка е, че я направи към още една биколка. Тамато види да приключи. Часовници. Телефони, часовници, не е защо. А? Машини, а? Пак кафе машини. Косачки. Телевизори, перални. Хладилници. Багажници за коли. За колета. Различни работи за коли. Фарови, морови. Гледаме да. Айде. Заре шарим бъде първо. Тук минахме. Да, така да чак подзади. Тук всичко на земята. Събраха се. Не събраха се. Чанка ще имам ще да взема. Анифе? Да, отгоре.
Вици. Aber schick na des. Agora é papá. Ялда. Mas isso é do pouquinho. Продължаваме напред. Един кой. Да вземе Жанка. Бяха там, чак там, нали? Накрай. Видеото продължава. Така минахме. Минахме тук. Не бяхме тук, минахме. Ще погледни малко пред себе си. Още нещо. Печки има. Колко ще назем, нали? Не знам, аз също малко да снимам. Да, времето е развалено. Ще се развали. Какво ще видиш там? Тук май трябва да има фолиума, да? Да, тук се Ето аз имам още малко, той би да ще затворя. Сега ще видим за телефона на фолиум. Една калъвка ще видим. 3 лева. За утре има 23. iPhone.